Исканията ни са абсолютно нормални, човешки, не политически. Подчертаваме, че този протест е граждански, не искаме ничия оставка и не принадлежим към никоя политическа партия. Искаме за децата ни да има места в ясли и градини. За съжаление, тези места в последните над 10 години не се откриват. Все един и същи или сходен брой деца остават извън яслите и градините. Затова всъщност първото искане, което сме поставили официално като първа точка в писмото ни и ще искаме днес от Столична община, е ваучери за неприетите деца, които да могат да бъдат ползвани в алтернативни заведения. Без да се уточнява какви, но просто държавата да подпомогне и тези форми на отглеждане на деца, на малки деца.